Така нареченото дело за исторически парк и измамите, които са свързани с пране на пари и кражба на имоти. Това, което искам да кажа, че по-голяма пародия на дело това не съм виждал и ще обясня защо. И ясно се видя в съда, че тези хора не ги интересуват нито доказателства, нито ги интересува някаква теза. Единственото нещо, което искат, е тотално да спрат бизнеса, да не може нито една стотинка да се изкара от никъде. И ти да бъдеш или унищожен, или да им клекнеш. Днес пред съда бяха хора от Нова. Ще видим дали са го записали и дали са го пуснали изцяло. Там реших да им покажа чата, който имам с хората от Компи. Оказа се, че са го изтрили. В същия момент обаче аз вчера го записах на видео с свидетели, така че ние го имаме този чат, но успях на друго приложение, където са ми писали пак да им покажа, за да видят, че това не е нещо, което е скалъпено от мен, а е нещо, което 100% съществува. При положение, че ние имаме натиск от страна на управляващите, една парламентарна група, последната, останала независима, да мини към тях и никой от обществото не реагира. Напротив, днеска дойде един влогър, Любомир Жечев. Какво ще стане с мен? С вас? Имам една идея. Така? Да ви направя човека, който да забавлява хората, когато идват, протоколно така. Някой, който направи забава на гост. Шуташе. И започна да пише как парка, пирамидата щяла да фалира, как е приключила. И в същия момент отива и нагло говори с хората и се блещи. Дори му купих валериан, защото му трепереше и ръчичката. Човека беше видимо превъзбуден. Сам той си признава, че преди е бил наркоман, вземал е всякакви наркотици. Сега не знам дали е настоящ, но преди е бил. И дали от тези субстанции са останали някакви увреждания, оттам му трепери ръката. Когато един човек мисли по един начин, стои в интернет, напише нещо и го нападнат 100 тролла и той се чувства сам. Не вижда себе подобни и в един момент си казва: аз по някакъв начин явно съм странен, различен, те са повече. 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 Повече. Те са повече.